Здравейте, аз съм Хитлер Бек. Днес ще снимаме на PewDiePie Simulator. Сега за първи път мога да снимам на телефона си. И така, няма да говоря с целия. Няма да. Опа, извинете. Баща ми хори да гнев, аз съм до него. Момент. Дошли са ни гости и така. Сега ще играя малко на PewDiePie Simulator. Приготвил съм си питата. Някой е бил много послушен. 1 милион съба. Сега чакам доставката. Motherfucker. Така че гостите ни тръгват всеки момент. Какво да говоря? Хайде. Хайде скрипт. Yes. Motherfucker. Хиляди абоната и 1 милион абоната. Да не повярвате, моля. Какво да правя? Упс. Аз забравих какво чакам да дойде доставката ми. Май беше шампанско. Nope. The fuck? Да. Слушай. И ако гледате DBG или ShadowHex, гледат този клип, да им кажа, че няма в пакта началото в Габрово. На никаква книжа не няма пакта началото. Ай, сега ще спра на пауза клипа, защото ще гледам клипче. Не, това е най-интересно. За мен, вижте. Измерихме майка ви дева. Сега ще измерите наистина. Майка ти дева е великан, мърсен. Game of War. Download and play for free on the App Store.
Пусти ми покера. Кой шанта? Оф! Дай, уй! Довиждане. Това няма да е много дълго клипче. И сега ще го свършвам. Защото трябва то са колко 9 часа. Нищо против, ама 10 ляга на 9 часа и колко батерия? 64%. Забравяй да ви кажа, че съм на 24 лева. Тая игра ми го знае сега. Ще играем на Майнкрафт. Вижте какви ценности имам. Тегерегерек, тегерегерек. Ебате. Сега че имам спа. Минус. Тик, тик, тегерегерек, тик, тегерегерек, тик, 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 тегерегерек, тик. Магазинче. Май родна магазин. Утре съм на дискотека. От училище е организирано специално. Ами, леко може да снимам иначе и клип, като ходя на дискотеката. Тъй, че не се знае ли се да ще снимам клип, може да забравя, може да се сетя, не знам. Пред вас, ако стигна до 10 абонати, 12, 20 абонати, сега имам 19, ако се абонирате, ще снимам на дискотеката. Така си спазвам обещанията. Ако стигна 20 абоната, такова. Ма има един вид, че БГ и може да се е кръстил вече Асасин. Абонирайте се за него, който се е абонирал да каже дали се е абонирал или не. И ще снимам на дискотеката, ходя. Ма зависи от вас. От вас зависи само. От вас. Кошче. Давайте идеи на какво да снимам. На Shadow Fight може да снимам. Да, се изтегля, утре ще снимам Shadow Fight. Сега ще видите какво имам тук. Бункер. И отгоре. Най-важно. Ето. Оръдието на Хитлер. Хитлер. Ако някой играе зомби армии, да ми каже дали е хубава играта.
Защото там вътре има Хитлер. Тя е армията на Хитлер вътре там. Няма друга армия. Тя е най-силната. Той жалко, че се е самоубил Хитлер. Няма да е успел. Той е разбрал, че няма да успее и се самоубил.